Добро утро от последния ни ден в Неапол. Часът е 10:15, ние в 10:36 сме се изнесли. Имаме още малко багаж да съберем, но горе-долу сме готови. Изядохме повечето сладки. Буквално ни се наложи да ядем бисквити нутела, натопени в шоколад нутела, за да може да изядем шоколада, защото трябва да го изхвърлим иначе. Времето е отвратително, вали. И не знаем как ще се съберем. Отиваме да напазаруваме още малко магнити. Ако има някъде пием кафе, май ще пропуснем обяда и директно отиваме към летището. Защото в 1:50 затваря гейта, което значи, че ние в 12:30 е хубаво да сме там. И най-много се напазаруваме нещо от летището, ма обядваме на летището в най-лошия случай, ако сме гладни. Ако не, обяда ще е в България. Чао и до кафето. Да. Тръгнахме вече. Приключения продължават. Времето е отвратително, вали. Обаче, наистина до така степен им писна, че си хубав дъжда. Надявам се да не им стане нищо на GoPro-то и на микрофоните. Ако им стане тъжничко. Друго нямам какво кажа, наистина вече не ми се занимава да ги прибирам, да ги завивам. Раницата ми е жълтичка, така е, с дъждобран съм, който е един от най-безполезните дъждобрани. Човека нямаше как. Трябва да дигна палец, сега трябваше да го снимаме. Един от най-безполезните дъждобрани, които съм виждал, защото точно на ръба водата си влиза. Добре, чекай, надолу ли ти дава вече? Да, надолу ти дава. Разгледаваме GPS-а, мислим вместо него. Понеже не помним къде бяха магнитите, бяхме намерили готини магнитчета при един индиец. И сега бързаме. Ко свиркаш му? Бързаме да стигнем до там, да вземем магнити и направо към летището. Ще видим ако някъде намерим кафе набързо. Да пием, защото не ни се сяда да самотаем. И отиваме, чекирали сме билетите, напред сме 12 и 13 ред. И отиваме към летището, ще се разходим там. Мислим, че там е една идея по-голямо летище. Тук е една идея по-голямо летище, ще има какво да правим. Докато чакаме, ако не, аз и без това имам един влог да обработвам до вчера. Имам какво да правя, няма да ми е скучно. Спряхме за бързо, вземем по едно кафе. Не знам да виждате, да. Спряхме да вземем по едно кафе. Дъжда се усили, така че сме с чадъри. И газ към метрото. Време е да си ходим, за жалост. И успешно стигнахме на летището, минахме security check, минахме на безмитна, както виждате. Детската радост, ето я. Взела си е, така де, подаръци са от мен. От безмитната взехме сладки, взехме доста неща. Сега ще пием по едно кафе и чакаме полета, който за сега не би трябвало да закъснява. Сега е 1 без 20, без 15, така че имаме време до 2:20 колкото е полета. Гейта затваря 1:50. Време е да обядваме. Тъй като ми се наложи да изпия завидно количество сок, за да не се изхвърля, в рамките на 10 минути изпих около 3 литра сок. 2. И просто положението е много тегаво. Ви вземам с мен до банята. Малко. Видите летищните туалетни. След като се измия, ще ви обърна да ги видите. И мен, всъщност. Все пак, по-добре мен да видите. Днес също съм облечен много готино. Интересно ми е колко ще е шумно това, но да, микрофоните налагат достатъчно. Сега ще ви обърна да ме видите. Супер. И може да се връщаме при действието, защото пази багажа. И приказва по телефона, освен че пази багажа. Браво на нея. Добре, почивката мина уникално. Определено ще се върнем трети път в Италия. Тази година няма да успеем. До година пролетта сме тук. Вече влизаме в автобуса, който ще ни закара до самолета.
GoPro-то издържа много хубаво падане. Поогънахме малко рамката на обектива. Случва се. Готови сме да излитаме. Пише, че полет... Тествано държи. Да, тествано държи. Пише, че полета няма да се забави, така че всичко ще е точно и трябва да сме на време в България. Искам официално да ви обявя, че наистина късното запазване на късния чекин върши работа и аз съм на 12B, което е до аварийния изход, с доста пространство за краката. Дисто също е на 13. Тя дори е до прозореца на аварийния изход, така че определено, който буква 2 часа и половина преди да е изтекал фри чекина, thumbs up. Започнахме да набираме тяга и е време за процедурата по излитане. И вече сме във въздуха. Проблем. И за който не е летял с самолет, честито излитане, честит първи полет. Може да видите под какъв наклон сме и виждате Неапол отгоре. Виждате някакъв стадион, вече не го виждам. Самолета и влизаме в турбулентна зона. In the seat pockets in front of you, you can find our onboard magazine, and on the last pages you can see the range of Swiss services, the core beverages, and also our selection of gifts. On today's flight, you can pay in cash or... И както вече може да видите, на достатъчна височина сме, за да прескочим облаците. Вече може да видите и небето отгоре. Накратко за престоя ни на летището. Хапнахме сандвичи, пихме кафе, ядохме джелато, после че преизпълнихме плана си. И странно, но в Италия 2 сандвича излизат малко по-скъпи, отколкото на българското летище един сандвич. Явно сме много богата нация, защото може да си позволим един сандвич за 14 евро. В Италия един сандвич, доста по-хубав от в България, беше 8 или 9 евро, нещо от 8 евро. Но да, това е, което се сетих, че забравих да ви спомена. Също сме на високо, защото ми заглъхват ушите. Явно пилота е прекалил леко с издигането, за да прескочим облаците, защото здесь се бяхме подготвили за страшно турбулентен полет. А до сега, освен в началото при излитането и после за около 1-2 минути, то дори не беше турбуленция, просто капитана пусна знака за коланите, за всеки случай. Полета върви много добре. И аз мисля да подремна, тъй като е 1 час. Някакси нямам какво да правя, не ми се слуша нещо. Не, по-скоро ще си пусна музика и ще дремна, най-сигурният начин. И да, до мен седна един тигър. Аз преместих до прозореца и сега седна един тигър, който нагъва мощно. Ми смърдява живота на сандвичи. Ама ще го преживеем. Това е Черни връх. Ето София там. Не знам колко се вижда. Слънцето свети гадно. Но готови сме за кацане. Коланите, знака на коланите е пуснат. И предполагам до 4-5-10 минути сме на земята. Втори ден борба с залеза, само че днеска успяваме да го видим. Не знам колко се вижда на камерата. Стъклото между другото е обледено. И ето го и залеза. Залез над София в самолета. Не знам
колко ще се вижда, надявам се да се вижда. Красота. Наистина, гледката на живо е много добре. Самолета в момента буквално е с носа надолу. Слизането е... не знам. Кацнахме, минахме паспорт контрол, минахме всичко. На летището сме, чакаме автобусчето, за да идем до метростанцията и оттам директно към колата и към Ловеч. И днешния ден приключи, 8 часа е, тъкмо спираме пред вкъщи. Уникално преживяване, готови сме да отидем пак. Имаме доста време до следващото ходене, но определено си заслужава и трябва да пътуваме повече. Толкова от нас. Лека и до следващото пътуване.